Сменяме настроението, защото ни предстои една ексклузивна среща с жената, която през последните години споделяше живота си с този на телевизионния водещ Милен Цветков до тежката катастрофа, която отне живота му. Тя се съгласи да даде само едно интервю и избра преди обед и Георги Тошев, за да го направи. Милена и Милен. История за чаканата любов, която една катастрофа прекъсва. Без време. Милена Иванова е нумеролог. Тя е жената до журналиста Милен Цветков. Милена, на тази снимка сте заедно. Каква е историята на тази снимка? Тази снимка е направена от последното ни пътуване в Гърция, ноември месец. Беше 28 ноември и времето беше изключително топло. Разхождахме се на крайбрежната улица в Солун. И там направихме тази снимка. Тя е от една от любимите му снимки, въпреки че не харесва моите очила, с които съм там. Защо? Ами, смяташе, че за моето лице трябва да са, очилата трябва да са по-малки, по-нежни и задължително да са син или зелен цвят. Срещата ти с Милен, какво беше за теб? Срещата ми с Милен, освен че е съдбовна, беше много специална. И към този момент аз наистина осъзнах, че аз съм един щастлив човек. Да разбера какво е истинската любов, какво е истинската топлота, какво е нежността и какво означава да бъдеш с един изключително интелигентен, уважаваш себе си и другите човек. И наистина си давам сметка, че това е нещо изключително специално и нещо, което се преживява само един път в живота. Помниш ли първата ви среща? Кога го забеляза? Първата ни среща беше в телевизията. Аз бях поканена в неговото предаване на гости и както след това се шегувахме, гледахме интервюто и това, което каза Милен, е, че още тогава се забелязва, че телата ни са се харесали и че ще има продължение, което ще е Милен и Милена. Но истината е, че първоначално връзката ни беше бурна. Защото Милен беше много цветен, много интересен човек. И аз изключително много се съпротивлявах, защото се страхувах. Просто имах усещане, имах предчувствие, че ще страдам. Но не знаех точно по какъв начин. И около година и половина общуването ни беше само чрез SMS-и. Пишехме си. И в интерес на истината, той беше изключително настоятелен и не се отказа. Той пишеше, аз бягах и докато в един момент просто се предадах и казах, че за да се случи това нещо, значи има своята дълбока причина и просто се отпуснах и се отдадах на връзката. Ти от кое се страхуваше първоначално? Страхувах се от образа му, защото всъщност много малко хора знаят и към днешна дата и аз знам това, че всъщност Милена е един много тих, много смирен, добър човек, истински човек. Но публичният му образ беше дързък, рязък, на моменти дори е бил агресивен. И аз просто махнах сака и казах не, с този човек нещата няма да се получат. И в този момент осъзнавам, че това е била една загуба на време, дори както той се шегуваше всяка сутрин.
когато се забуждахме и ми казваше, може ли да ми обясниш, защо ми загуби година и половина от живота? Да се дърпаш. Да. Ситуацията, в която Милена се предаде на Милен. Предадах се преди година и половина. Срещнахме се на кафе и той проведе един много откровен разговор с мене и каза, че е крайно време вече да спрем да си играем и да се преследваме и трябва да си кажем нещата с истинските имена. И просто чисто човешки ме попита, какъв е проблема? Защото аз много те харесвам и искам да бъда с теб. Кажи какво чувстваш и какво усещаш. И аз, разбира се, му споделих своите страхове. И той ме хвана за ръката и каза, не се притеснявай, аз поемам отговорност към твоето наранено сърце и ти обещавам, че никога няма да те предам. И в този момент нещата тръгнаха по друг начин. Връзката ни стана сериозна. Решихме да живеем заедно, когато беше възможно, защото всички знаят, че Милен беше един много отговорен баща. И най-важното нещо в неговия живот са неговите деца. Той полагаше изключително голяма грижа за малкият си син. И във времето, в което беше с него, ние бяхме разделени. Не прекарвахме вечерите заедно. В останалото време живеехме заедно. Три седмици след инцидента, просто си възстанових паметта и си спомних погледа му на вратата. Сега си давам сметка, че беше за сбогуване.